гледам там, ако си... Аз ще изказвам да мисля, че снимах да Не, аз клип ще правя. Улица Захари Стоянов. Ето ще вече е интересно. Не, тук на синия вир отива. Някъде тук е къща. Абе, по-отгоре, ние минахме. Просто взето за намалението с край. Тук е добре, я виж какъв ще. Погледни какво става. Не, това е много особено. Ти знаеш какво в Ичера, каква ограда видях? От стари бъчви, разколачили ги, разколачили ги, обаче ги изчистили, нали, от чернотивията и станали хубави дъски. Оградата направена равна, хубава, ама много хубаво, много приятно с сетиля. Обаче и строи народа. Продава се една къща там. Продава се. Да я купувам. Телефон? Георги Дзендо. Има ли заспали отзади? Любов. Ето селище насам. Насам. Еко пътища, ако има. Те едно време са. Тодор Живковски. Тук си е хубаво, бе. Тук си е даже по-хубаво, отколкото в Ичерата. Отколкото на Фичоза. На Фичоза. Стръмно. Не е стръмно изобщо, защото много коли, от всичките коли от тук минават. Страшно. Не е вярно. Изобщо даже не е страшно. Пак някога като се го асфалтира, След Тодор Живков, друг не е. Като отива в реката, Луда Камчия. Газ! Да не ти пука. Там ли ще правиш видео? Къде доле? То не е далеч, то е тук, сега като се превали баирчето и стигаме. обаче каналка ще направи. Защото прокарват нова това. Ей го е тук, готово е, това е комплекса. И там ще оставим колата. Тук ще оставим колата. И нататък е пиша, да, то не може. Тук има и коньови, бе, които иска да се качват на коните. Ама едно бързано куче има там. И тук някъде отвънка ще паркираме. Ей, тук може да оставиш и там пред другите и да търсиш. Айде, добре дошли.